Събрание на кода да се трегна. Декември месец, някъде към средата. Странни мисли се въртят в главата на Яна Коледа. За подаръци, опаковки и коледна оказия. Но чуйте ли нещо? Какво има Яна Коледа? Защо пъшкаш? Защо ли? Бюджетът да стъчкува. Не искат да правят играчи. Малко и не пенсия. Това е работа. А ти какво им казваш? Казвам им, че няма да позволя да ми кажат по цял ден. И да пият. И за 3 минути да пенсия. Работа не. Сега ще плачат с подаръци. Ай се, че аз направя с този това. Имаш голям проблем, дядо Коледа. А къде Снежанка? Къде е? Тя отиде на конкурс за Мис Снежанка в Париж. Аз мога ли да ти помогна с нещо? Ще съм ти лична асистент. Можеш, да Мис Снежанка. А на мен ще даваш и парички. А те ще дам най-големия подарък. Да бъдем на година, да накараме бюджета да се свърши там. Добре, дядо Коледа. Аз ще им пея докато работя, а ти се обади на твоя приятел бате Бойко да им дигне пенсиите. Браво, моят милич, ти си много умна и ще бъдеш моята най-добра Снежанка. Сега да ви пред бюджета. Хайде. Бюджета, здравейте, защо си толкова малко? Весвета при теб и Снежанка. Криза е, дядо Коледа. Другите петки съкратиха. Аз съм Ланчо. Аз съм Ланчо. Ужас, за бързо трябва да ми помогнете, да приготвя подаръците. Ако с теб се договорим, може да измислим нещо. Мен много ме мързи, а нямаш пари да ми платиш. Ти чуваш ли се? Тази година без подаръци, ако не ми платиш, никой не работи без пари, нали? Ще обявим децата по интернет, че тази година няма подаръци. Вие чувате ли се? Какво говорите? Ще намалите Коледа, децата ще ме мразят заради вас. Имаме вълшебна пръчица, която ще раздаде всички подаръци за секунди, но трябва много да ни платиш. Боже, какво ми даде на главата? Какви пари са? 1000 евро, 500, 500. И една вечер да излезе на вечеря с Снежанка, да разчипа града между нас. Ето Снежанка, заповядай. Ах, ужас! Точно за ли? Ева ли? Вие малки не послушате бюджета, безобачи такива. Но, добре, съгласен съм. А сега ще работя. С парите ще получите след това, като свършите работа. Устройствам ли ме? Да, действаме. Да, не, се боря.